Здравейте хора, аз съм Дарио Стели и сега ще снимаме реклама на Ранди Ортън. Моля ви, абонирайте се за него, снима яки клипове. Ето. Тук класации, тук също класации. Много яки клипове според мен снима. Абонирайте се за него, лекнете му клиповете и да. Аз съм се абонирал, да, ще ти дам сега камбанката, защото се забарявам. И я клипа снимаш. И продължай се такива яки. Дано рекламата да ти хареса. Ти ще заслужаваш. И да, чао.